район. Значи тази, която е с зелената поличка, по-скоро от северняшкия край е стилизирана. Червения сукман е между родопската и тракийската носия. Там имаме и родопско, и шопско смесица, така че няма как. Момчетата, които са с гайите, те си с типични. Марти, елате да заедно да видят. Тези са си вече родопски. Тези са си родопски. И те могат да са в тези всичките цветове. Това се е зависи от не е задължително какъв е шаер. Да, но това си е родопско. Казахте, че са смес от родопско и тракийско. Докато това са си родопски носии. И това каква вид гайда има? Дебана стои, че има някакви различни доколки. Не, няма, те са прави. Нема да надумиш. Нашите са кабагайде. Родопската е кабагайде. И от тук с... Това главно издава за тук единицата. Това придава баса на гайдата, бърчил се нарича. А бяха се ползва за регулиране на глаза. Защото аз съм в поколението, когато научихме в часовете по музика, как работят тия музикални инструменти. Вие знаете ли всички? Пушти ми, вие не знаете. Добре, и кълбаците са си тези, са си при вас. Сега тази година сме взели носиите от читалища, защото все още не са ни довели иновацията, но имаме идеята иновацията да си заявим ние в училището да имаме носии. Само да кажа, защо са стилизирани носиите, които в момента сме влечени всички. Защото обикновено... Те са много хубави. Да, но става въпрос, че за всеки празник, който трябва да се взима участие, трябва да е нещо, което да става за всички. Иначе, по принцип, знаете, че носиите са доста скъпи и ако, примерно, закупим само родопска носия, това означава, че... примерно, на хората... Тук момичетата, като че ли това отпред с колана, сукмана, но иначе ще ви подготвим, даже ще презентираме класическата родопска носия. Под някаква форма, но не ни пречете да ви изненадаме, ще видите класическа родопска униформа, носия, а вие не забравяйте колко активно се включихме да ви помогнем, докато ви разпитваха. Нали? Да. Добре. И красиви, добре се представите и урока беше прекрасен. Разлика се пички и пасти красици. Държа да ви кажа с гордост, че при нас този миг го няма. Ние всичко празнуваме заедно. Да. Нямаме никакъв проблем с тържествата, празниците и религиите. Всички тук живеем в мир и сгода. Аз искам да благодаря на госпожите и на класа на госпожа Крушева, защото те са участници във всяко едно наше тържество и ни представят много добре. И аз се благодаря. Благодаря ви на всички. Мога ли да ви помоля сега ние ще слизаме заедно с нашите гости да се снимаме. Мога ли да ви помоля да дойдете да се включите в нашата? На централния вход.